Властта се състои в разчленяването на човешкото съзнание и слепването му отново във форма по твой избор. Свят на страх, предателство и мъчение. Свят, в който ти тъпчеш другите и те теб тъпчат. Лично аз може би съм се готвила цял живот за това представление, защото в него освен актьорското майсторство има и оперно пеене, има и специфично владеене на гласа, който да предаде хипнотичността на онзи, който се бърка в мозъка ти. Освен това, когато се работи с Мариета Голомехова, с Полина Герасимова, нещата стават невероятни и може би Веселка и групата около нея са хората, които вдигат България на първите места по нов съвременен театър, страшно визуален и смел. Рядко виждам по сцените подобен тип, да го наречем техническо, защото това са просто прекрасно художествено осветление, музика, която специално е написана, изпълнението на Милица Гладнишка като един глас на вечността и на бъдеще и на минало, на всичко. Мисля, че театъра трябва да борави с тези съвременни средства, без да ги превръща в самоцел. И в случая те играят ролята на средство за изразяване на театралност и мисля, че това е също голям знак за интересен и силен театър. За мен е сцена на кукления театър. Това е един съвременен спектакъл. С изумителни средства, с страхотен екип. Тук се личи и участието на кукленото, и на съвременната форма, визията. Не виждаме често такова, но това е Оруел. Този автор е добре поднесен по този начин. Аз съм във фен-клуба на театъра, на Кукления театър в Стара Загора и на Веселка Кунчева. Работила съм в няколко спектакъла с нея и точно това обсъдихме. На мен много ми харесаха ритмическите партитури и така синхроните, движенческите, общото внушение, което се създава, е много силно. Идвам от епохата на Мракобесието. Идвам, за да ви предупредя, че... За да ви предупредя, че ние сме покойници, но истинският ни живот е в бъдещето. Или в миналото, или някъде там сред хората, които все още имат очи да чуват и очи да виждат. Темата, която мисля, че е много силна, за да не обезличаването на всичко това, което свързва хората и което ни прави хуманни същества на тази планета, е на изчезване. И този спектакъл много силно предупреждава за това. Аз в началото, когато разбрах за този спектакъл, подходих малко скептично и си казвам защо сега да не занимават с този роман, след като в крайна сметка социализмът мина, не живеем в диктатура, но все повече се убеждавам, че всъщност ние живеем точно в света на Оруел, може би в един малко по-облагороден вариант. Срещу стария литературен строй, срещу мисълта, атака! Атака!
слава Богу, че има такива представления, които не ни забавляват и не ни карат да се смеем и да излизаме радостни, а по-скоро развълнувани. И да не кажа стъписани, защото този спектакъл, без да има претенция да отправя послания или да иска да променя нещо, действа шокиращо. Шокиращо за това да спреш и да помислиш какво става днес със света, какво става днес с човека и наистина можем ли да спасим и малкото човешко, което е останало сред нас. Аз лично съм много развълнувана. Усещам енергията на колегите, енергията на публиката и емоцията е доста силна. И така туп-туп, доста. Трябваше за кратко време да този спектакъл да го адаптираме на тази сцена, защото той е роден за сцената на Кукления театър в Стара Загора. И за краткото време, което имахме, мисля, че успяхме да предадем тази енергия и посланието на целия спектакъл. Трудно е, така си е, няма две думи, трудно е, но когато имаш подкрепата на екипа, на колегите, на постановъчния екип, се чувстваш добре и сигурен. Да, физически може би малко идва натоварването в повече, ако не сме се загрели хубаво и ако преди това не сме спортували малко, защото си е трудно. Дори психически идва малко натоварващо, но ние издържаме. Как проходи вашето представление от премиерата в Стара Загора до премиерата на Софийска сцена? Ами мисля, че расте с много бързи темпове и изненада с доста такива негови педлични решения, открития негови, така че е доста интересно да наблюдавам развитието му, сякаш с всяко представление скача години. Представлението е като дете, което трябва да оставиш в някакъв момент да се развива само. Как се развива вашето дете? Ами, според мен вече си ходи, да, трябва да го наглеждаме, за да не бърка в контактите, но мисля, че се справя много добре. Как преценявате вие диалога на, това, на тази тема с публика? Публиката, според мен, беше много сетивна, много емоционална. И моето усещане за нея беше такова. На мен лично представлението страшно ми въздейства и се надявам да е въздействало на публиката. Не мога да... Но усещането ми за публиката беше близко до моето. Много ни беше интересно, много ни хареса. Какво ви хареса? Самата игра беше невероятна. Всичко, сценария, сценографията. На мен всичко ми хареса. Аз съм фен на книгата, така че определено ми хареса и темата. Наистина много добро изпълнение. Надмина очакванията ми определено. Всичките рискове, всичките неизвестности, които бяха пред нас, всички провокации които, и предизвикателства, които приехме преди да започнем още да работим точно този материал, бяха преодолени и ние знаехме, че ще има много предизвикателства, справихме се с това. И аз съм много щастлив. Струва се, винаги се струва да се рискува. Даже си говорим, че всъщност закъсняхме да създадем този продукт, защото нашата гражданска позиция е, че това, което Оруел е писал през 48 година на миналия век, всъщност реално се случва и сега, но с други методи, много по-бездоказни. И това искаме да кажем на хората всъщност. Наистина, контролът в този свят, в който живеем, е много по-сериозен, отколкото ние си мислим и как да се спасим? Някакси,
Ами ето, има надежда за българския театър, че се говори за важните теми. И театъра, и Веселка направят компромис с темите, които избират. И аз много се радвам за това, че имаме такава форма, обаче не е за сметка на съдържанието. Защо се захванахте изобщо с тази тема? Защото ме вълнува. А смятате ли, че вълнува и хората? Да, мисля, че да. След като има диалог, това означава, че това е една болезнена тема, която вълнува всеки от нас. Се спасявате вие? Чрез изкуство. Любов към хората, човешко отношение, да приемаш другия също като себе си, да уважаваш неговото пространство, да му гледаш очите, когато говориш с него, да се опитваш да го разбираш. Черпя енергия от хората. Аз я усещам. Когато им давам, те ми връщат двойно и така се захранвам. И това е нещото, което ме крепи. Работата в екип, срещата с добри, талантливи хора. Това те крепи ужасно много. На миналото, когато мисълта е била свободна, когато хората са се различавали един от друг, когато истината е съществувала, от епохата на отчуждение, от епохата на монотонното еднообразие, от епохата на големия брат, аз идвам. Не само съм доволен, аз съм безкрайно щастлив, че в тези нови условия на една по-голяма, по-необичайна сцена, с по-необичайна зала, с много висок амфитеатър, екипа на театъра се справи. Но преди да почна да благодаря на нашия екип, искам непременно да благодаря на екипа на театъра Зарян, техническия екип и административния, защото те оказаха изключително голяма помощ. Сърцати, разбиращи, можещи хора, които не си пестиха енергията, за да помогнат на театъра, за да се случи този спектакъл, който се случи чудесно мина. Моите хора, целият екип се справиха прекрасно. Това е, може би, най-любимото ми представление, защото винаги, когато работя с Веселка, се стига до едни нива в нашата професия, до които не можеш да стигнеш всеки ден, нито всеки месец, нито всяка година. Има надежда, Джулия. Големия брат може да бъде свален. Къде е надеждата, Винстън? В масите. Ако те се осъзнаят, ще възстанат и ще пометат този строй. А кой ще ги събуди? Ние. Ние ще ги събудим. Можем само да пръскаме сердце на нашата